Здравейте, мой гост е председателят на Българския лекарски съюз, доктор Иван Маджаров. Здравейте и добре дошли за много години. Здравейте за много години. Да си пожелаем здраве, доктор Маджаров. Да, това е най-важното. Сега ще говорим с вас за парите за тази година и как ще ни лекувате. В понеделник започвате преговори с касата за договаряне на новите клинични пътеки, но кажете ми в началото, защо са спестени толкова много пари? Тук професор Григор Димитров от надзора на касата каза 9 милиона лева за профилактика не са усвоени през 2023-та. А в същото време сме на първо място по редица социално значими заболявания. Защо? Всъщност имаме две суми, които се оформих като излишък в края на годината. Това бяха около 10 милиона в първичната извънболнична медицинска помощ и доста по-голяма, към 60-70 милиона в медицинските дейности, които са свързани с диагностика, така наречените медико-диагностични дейности. Тук е момент обаче да припомня, че този бюджет, който изпълнявахме до края на 23-та, влезна в сила на 1 септември. Практически нито ръководство на каста, нито ние имахме възможност да предприемем някакви мерки, политиките, които са заложени в него, да се изпълнят. Той е влезна в края на годината. Ако беше влезнал в началото на 23-та, щяхме да търсим причините какво точно се случи, че да не могат да се използват, защото парламентът е решил да се отделят тези средства. Така че аз съм оптимист, че в следващата година и тези средства, които бяха отделени за 23-та, и тези, които предстои сега с увеличението, вече приятелят увеличен бюджет на касата, при едни добри разговори с НЗОК, да направим така, че те да постигнат своята роля. Именно, тоест да останат за профилактика. И не само за профилактика, те си имат различни предназначения, но се вижда, че за пореден път парламента гласува увеличени средства, значително увеличени средства в извънболничната помощ с един от приоритетите профилактика, разбира се. Тя е свързана и с възможността да се изследваме повече и с възможността да бъдем да имаме повече право на повече профилактични прегледи за дадени групи, които са застрашени. Това ще бъде, разбира се, разписано и в наредбата на министъра. Каква е вашата оценка? Достатъчно профилактични прегледи ли се правят? Достатъчно ли обхванато населението, за да се предотвратяват тези заболявания? Този отговор има два момента. Със сигурност не е достатъчно да това, което се случва на българското население като профилактика. От друга страна е практически на максимума, което е във възможностите само на лекарите. Защото това, което получаваме от каста като информация за миналата година, някъде около 60%, приблизително 60% от подлежащите здравно осигурени лица на профилактиката са преминали през профилактичен преглед през своя личен лекар. Това е горната граница, която е във възможности само на лекаря. Защото оттам нататък трябва... 60%, но 40% не са минали. Не са минали, но това е има... Това е кръвна картина и рентген там. Това, което пише наредбата, това изпълняват личните лекари. Те изпълняват наредбите, не си създават собствени. В тези 40% има доказано през проучвания, че има около 15%, 20% от населението, които не желаят да си правят. Телефонни проучвания, има статистически проучвания, обаждат им се и те казват, не, това мен не ме засяга. Има и 20%, които явно не са намерили време. За тях ще трябва и за тези целите 40% ще трябва да работи държавата и не само и ние всички заедно да бъдат убедени. Искам да кажа, че само с усилията на лекарите няма да стане на техните лични лекари. Ще трябва да има и информационна кампания, насочена и към населението, самите пациенти да бъдат убедени, че това е добро за тях. Сега бяха приети трите бюджета до нова година. Доволни ли сте от бюджета на касата? И имате ли някои недоволства? Например, вчера тук главният икономист на КНСБ каза, че не са предвидени пари за увеличение в спешната помощ. Парите на касата нямат отношение към заплащането на спешната помощ. Затова това е малко по-встрани. Парите на спешната помощ трябва да бъдат осигурени през парите на Министерството на здравеопазването и трябва да бъдат такива, че да гарантират високи възнаграждения. Това е категорично ясно. Що се отнася до парите на НЗОК, те са резултат от предвижданията за събирането на здравни вноски през следващата година. Той е такъв бюджет, какъвто се очаква да бъде заработен от нашето общество през следващата година.
като политики се вижда, пак казвам, отново тенденцията да подкрепяме все повече средства да бъдат давани в извънболничната помощ и възможността на населението да се изследва извънболнично, а не болнично. Притеснението в случая е, че болниците отново ще имат задължение да подсигурят едни минимални възнаграждения, така както е записано в Закона за здравното осигуряване, съответно и в НРД. И ние трябва да договорим едни по-високи цени във връзка с това, да те да успеят да осигурят тези заплати. Тук е притеснението, че до голяма степен увеличението в болнична помощ може да се окаже недостатъчно. И ще трябва още сега, когато преговаряме, да се дадем сметка, че ще трябва да се разчита и на част от резерва, който е в бюджета на НЗОК, за да се покрият тези очаквани дефицити в болнична помощ, защото аз лично очаквам там да има напрежение в следващата защо година. Защо да е недостатъчна сумата за болнично лечение? Ами защото на фона на 500 милиона сравнение, приблизително 500, малко по-малко 500, увеличение спрямо предишния бюджет, но когато го сравним с изпълнението, платеното за миналата година на болниците, е на много по-малко. Реално имаме номинално увеличение на половина от това, което като бюджет го виждаме, но това са цифри, които са по-трудни за обяснение на зрителите. Ние ще се опитаме, въпреки това, да предложим механизми, през които да осигурим повишени цени, да предложим повишени цени и да договорим с касата механизми, които да направят така, че да няма очаквания за свръх дефицит. Все пак трябва да бъде в рамките на бюджета, който държавата е осигурила. Сега, в понеделник сядате на преговори с касата. С колко процента средно искате да се увеличат пътеките или ако може да ще дадете конкретни примери? Ще бъде спекулация, ако кажа някакви точни проценти, но със сигурност това, което очакват колегите в страната е минимума, с който ние трябва да стартираме преговорите, е около 25% средно. 25% това, цената на клинични пътеки. Това не означава, че трябва да бъде за всяка клинична пътека по 25% или по 20%. Така го направихме преди година и половина, когато приключихме преговорите юни, в края на май и юни. Тогава си спомняте, че влезнахме също с такова предложение, около 25% и стигнахме до около 22% средно, когато преговаряхме с касата. Разбира се, трябва да припомня, че тогава въведохме за първи път и определени механизми за контрол на някои по-тежки диагнози, които дадоха и своя резултат. Всъщност сега ще отчетем този резултат, ще имаме възможност да изнесем там. Не мога да ги кажа, защото сме ги поискали от касата за цялата година. Какъв е ефектът от тези мерки, които тогава, например... Поставянето на стентовата, мисля, че... Не, беше свързано с преминаването от по-лека към по-тежка диагноза. Процент съотношение между преминали, да речем, през хирургичното отделение и такива с перитонит отчетени и няколко още други такива критерия, които се базираха на нормалното, което би трябвало да се случва в едно добре работещо отделение. Подадена специалност. Казвате, с 25% средно трябва да се вдигне цената на клиничните пътеки, но има ли някои, които са много подценени и примерно трябва двойно да се завиши? Ако питаме всеки отделен лекар, той ще каже, че неговите са най-подценени. Мина онзи период, в който имаше пътеки, които бяха тотално изостанали, в пъти изостанали от другите, сега е дошъл момента, това е мое лично мнение, че все пак трябва да обърнем внимание на тези, които последните 2 или 3 години почти изобщо не ги вдигахме, за да дадем възможност на другите да ги достигнат. Така че тази година трябва да подходим балансирано по групи, по специалности. Това е моето мнение. Управителният съвет, разбира се, ще го обсъди това и ще видим точно как ще влезем в преговорите, но би трябвало да гледаме вече балансирано по отделни специалности, за да предложим на всички. Мина времето, пак повтарям, в което имаше някой, който беше тотално изостанал. Имаше сериозни дисбаланси, да. Включително и зараждането имаше. Разбира се, но там тръгнахме от някъде около 600 лева. Сега сме вече близо, ако не греша, 1200. Ако греша с някаква цифра, ще ме извинят колегите, но мисля, че сме над 1000 лева. Добре. Обеми, които ще договаряте? Това е най-болната тема. Всъщност не е логично да се увеличават обемите. В това студио много пъти сме го коментирали с вас. Населението намалява. Това, че се увеличават обемите в преминали пациенти през болниците, показва, че нямаме ефективен контрол. Нямаме възможност да контролираме възможност на това какво се случва реално в болничните лечебни заведения. И докато е така, ще продължават да нараства потребността от болнично лечение. От друга страна,
досегашното не прилагане на мерките за извънболнична помощ водеше до това, че много пациенти влизат в болница, за да си направят изследване, скенер. Амбицията ни е тази година да направим така, че голяма част от дейности, които се извършват на пациенти, да бъдат еднодневни. Тоест, за щастие, по-голямата част, по-големият брой случаи, заради които се обръщаме към болниците, са за леки случаи, не са за тежки. Тези случаи да бъдат решавани в рамките на един ден. Отделно, тези потребности на населението, които са свързани с диагностика и леки случаи, да бъдат осигурени през този голям бюджет за медико-диагностични, който за миналата година имаше голям остатък. Тази година отново е увеличен с още 30 милиона. Така че ако правилно реализираме усилията в извънболничната помощ, със сигурност ще намалее натиска и към болниците. Ще намалее желанието на пациентите да ползват болнични услуги, така, ако мога да се изразя. Защо да влиза по пътека за 3 или 5 дни да си направи едно изследване след това? Да, защото при липсата на възможност да го направиш отвън, когато ти каже твой личен лекар или специалиста, нямам регулативен стандарт, в същото време те предложат от болницата, ако влезеш за лечение, ще те изследваме и ще поставим диагноза. Нормално е всеки пациент да се съгласи, в крайна сметка, нали, е здравно осигурен, да него му дължим безплатна услуга. И на финала един голям въпрос за много кратко време, ако може да ми отговорите. Може ли да се намали доплащането, което със сигурност може, ако оценяваме правилно, т.е. се опитаме максимално да се доближим до реалната стойност на медицинските услуги колко в България. Може да се намали? Дайте ми някакъв процент. Колкото по-близко стигнем до реалната стойност и, например, ще ви кажа, в прегледите, в частните прегледи в кабинетите на лекарите, не само в София, практически бяха стигнали, ако си лекар, който е без титла, около 50-60 лева. Ние до сега успяхме да достигнем 42 лева по каса. Ако успеем да се приближим още повече, доплащането практически ще липсва в извънболничната помощ в специализираната. По същия начин и в болниците. Ако оценим с добри цени процедурите, които се правят там, няма да се налага на пациентите да доплащат. Просто са много подценени. Добре, много ви благодаря, доктор Маджаров. Желая ви успех по време на тези преговори. Ще ви очаквам отново. Успех е за всички. Няма да бъде само за нас, ако успеем. Така е. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Сега следват новините.